панчарче, мама, че ти плетеш шарени чорапци, ти, че ги носиш, мама, че те гледа, мама, че те гледа, дали ти прилега. Мечтаем да изплетем чорапи на моите правнуци. И когато съм им изплела за Коледа, за Нова година, винаги са ги приемали с радост. Майка им също се радва на моята изработка. И за мен е голема радост, че моите правнуци носят изработени чорапи от мен. Нали е седентя? Трябва да ни чуя, дека имаме седенти у малата. Стоино, нема ли да окаме ергените? Че ги окаме, они че чуя. Ние като пееме по-силно и они че чуя по песните и че дойда при нас. Целта на проекта, основната е да остане живо традиционното наследство на традиционните радомирски ръкоделия, включващи плетенето на чорапи, плетене на дантели, да се запазят автентичните бродери по красивите радомирски ризи. Като опита се предава точно чрез живото предаване на опит от бабата, носител на уменията, на детето. Аз съм почнала да плетем много от малка чорапи. Моята майка беше много трудолюбива. И ни научила всичките да плетеме и да работиме. Начина, по който някога нашите баби са се учили от техните майки, от техните баби, се запазва и при сегашното предаване на тези умения на децата. Първата шарка, която направих, беше учих се на брат ми на една фанела. Не се хвалим, но ако разплетем преждата, моята прежда, сигурно че отиде 3 пъти до морето. Искам да ви разкажем за вълната. По това време сега се стрижат овците. Че дръпаме така жичката, дръпаме и като е дебела, че я усочиме малко така и таката да стане по-тънка, по-убава за основа. Айде сега, дечица, като сме напрели вълната на вретеното, трябва да я смотаме от 2 или от 3. Та като плетеме чорапи, фанела, какво и да е по-здрава. И трябва да се превърти, така да стане по-равна, по-усучена и се превърта на вретен. Ето. Това е мотовилка. След като баба Вита е превъртела преждата, трябва да се навие на тая мотовилка, да се приготви за боядисване. И след това започваме да плетеме. Вече имаме създадени доста красиви неща. Имаме възстановка на няколко автентични радомирски чорапи, взети от музея, взети от наши колежки, от читалищата работиме, помагаме си взаимно, предоставят ни модели. Имаме местни жени, които много добре се справят с плетенето и успяват тия шарки, които са вложени в ръкоделията преди толкова години с вълна основно изпълнени, с по-съвременни материали да ги направят, да съживят цветовете, да съживят шевицата и сега те греят по нов начин. И най-важното е, че са изнесени от раклите, изнесени са от старите тавани, изнесени са от музеите и са видими за всички. Това е изработка от моята майка, аз съм била бебе. 70 години изработена покривка. Идеята тръгна точно от този център Трите поколения. Имаше период, в който търсехме начин да обединиме бабите, децата, по-големите момичета, да намерим обединяващо нещо между тия 3 поколения, нещо, което да правят заедно. Като се позамислихме кое може да обедини нашите баби и деца, всъщност малко по малко стигнахме до извода, че точно ръкоделията си отиват с нашите баби. Децата им е много интересно как се плете, но почти вече има майки, които не могат да плетат. Я път ще ви разкажем, у наше село се правиха много седенки едно време и я като бех манечка като вас, идех на седенките и исках много да се научим да предем. Плеташ и ама я искам да предем. Мамо, искам да предем. Не можеш да предеш. Това е много мъчно. Не искам. Ама нема фурка за тебе, много е голема. Искам маненка фурка. Направи ми маненка фурка и това се казва фурка, това е вретено. Бабите какво научават? Чуват за интернет от децата,
Учат се да работят по-добре с GSM-ите. Вече и бабите знаят какво е яко. От мотовилката преждата се слага на това се казва елемче. И се навърта на кълбо. Преждата, като е намотана вече на кълбета и почваме да плетеме. Чорапи да заплитаме и на моята внучка да покажем как се заплита и чорапа. Най-хубавото са усмивките, които срещам при децата, когато успеят да заплетат първата редичка, да направят първия предмет. Лично за тях това е постижение, нали? Нещо тяхно, в което са вложили и труд, и фантазия, и време. И когато те са доволни, дойдат и ми покажат, виж какво си направи, хубаво е, нали? Или както те казват на модерен език, много е яко. Реко да ти ръка, па не ти реко, паси реко, ха да ти ръка да не речеш, рече да ми рече, па не ми рече. Руса прасе, проса пасе, паси прасе, прасено, руса, просто не косено. Път, потъгна път, подъг и над път, подъг. Отиша сака при сака, сака, не сака, дека, сака, си сака. 66 шопа, шоп след шоп, 66 шопа, шоп след шоп. Црън пръш, црън, трън, гризеше тич, црън пръш, не гризи, трън, трън. Представям си ги как учат своите деца и разказват историите, които са чули. И децата им ще знаят откъде са тръгнали, а може би по този начин по-лесно ще разберат на къде отиват. Ой, гиго, гиго, мамино гранчарче, мамаче ти плете шарени чорапци, ти че ги носиш, мамаче те гледа. Мамаче те гледа. 66 шопа, шоп след шоп, 66 шопа, шоп след шоп. Червендалък, червенокос, чирак, чиракос, черпак, червендалък, червенокос, чирак, чиракос, черпак. Петър плет плете през 5 пръти сплита. Петър плет плете през 5 пръти сплита. Крал Карл и кралица Клара крали кларинети от кралството на крал Карл Пети. Крал Карл и кралица Клара крали кларинети от кралството на крал Карл Пети. Црън гарван, бел гарван, нороклюн гарван. Црън пръш, црън трън, гризеше тич, црън пръш, не гризи, црън трън. Я повече не се сещам, вие се надумвайте.